Здравейте, скъпи приятели! Постепенно се връщаме към нормалността и отговарям на вашите въпроси от офиса ни. Започвам с въпрос на Милен Драндаров, който пита дали при създалата се обстановка има възможност по някоя от телевизията да се излъчва цял стар сезон, например 2003 година, който беше много интересен, защото според него това ще породи допълнителен зрителски интерес и ще запълни времето до началото на новия шампионат, който всички се надяваме да бъде на 5 юли в Австрия. Проблема с излъчването на стари състезания по принцип естествено е свързан с притежаването на правата за тях. Правата за тях принадлежат на ФОМ. ФОМ в последно време се държи доста по, как да кажа, по-френдли, по-отворено към целия свят и оставя спокойно една най-малка част от старите състезания да се излъчват в YouTube. Специално те също така пускат свои собствени състезания, коментари, филми и така натам. Една най-малка част от архива на Формула 1 също е собственост на компанията Duke, която произвежда различни филми, видеа. На времето ние купувахме от тях дори един специален филм за топ автомобилите в историята на формулата и така натам. И да откупиш от която идея от тези финансови институции права, за да излъчваш примерно един цял шампионат, не е много лесно и не е много ефтино. Особено ако примерно 2003 година шампионата, доколко си спомням, беше в BTV, ако сега да речем Диема поискат правата, за да излучат отново състезанията, това ще струва някакви излишни допълнителни пари. А за да се компенсира до някъде липсата на състезания, ФОМ предоставя безплатно виртуалните състезания. Това са едни малко сложни връзки между отделните телевизии и носителя на правата. И честно казано, не виждам така в обозримо бъдеще да има леснота по отношение на това да се излучва нещо специално за телевизията говорим. Иначе в мрежата, в торентите, човек може да намери практически всичко. Сега, качеството може би не винаги ще е най-доброто, но все пак, ако примерно някой иска да проследи сезон 2003 година, полека-лека с малко търсене ще открие въпросните състезания и ще си ги гледа вкъщи, но вече в така една нова форма, с различен коментар, вероятно. Честно казано, някой път аз съм намирал и съм гледал състезания от миналото на японски, не че разбирам нещо и че по някакъв начин мога да проследя коментара, но при всички случаи цялото развитие на състезанието, особено ако вземеш и да четеш малко за това какво точно се е случило вече в самата история и текстовете, се получава една много прекрасна представа наистина какво е било, как е било, как се снима самото състезание, ако щете началото на 80-те години, само с няколко камери и примерно това, което са правили BBC с Мъри Лока, с Джеймс Хънт, как взимат интервюта от самата писта. И е много, много интересно, просто дори самото представене, самия начин на предаване на състезанията, как се е променил през годините, така че това мога да кажа по този въпрос. Не мисля, че телевизионно ще има някакъв такъв организиран начин на излъчване на състезанията от миналото. Sky, примерно, имат някой архив, ITV на времето, когато излъчваха във Великобритания, спокойно се излъчваха стари състезания, които са тяхна собственост от годините, в които са излъчвали те шампионата, но постепенно тези неща се променят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.